Росен Петров се занимава с радиестезия от 20 години. Той е лектор и преподавател по самостоятелно практическо обучение по радиестезия, биолокация и творческото мислене. Често хората го търсят за изграждане на защити на жилища, офиси и за неутрализиране на вредни излъчвания. Радиестезията в любовните отношения е много интересна, защото всеки човек иска да разбере какво се върти в главата на другия и какво може да очаква от него. Голяма част от връзките, които се създават между мъжете и жените, имат кармично естество. Това също може да бъде измерено чрез радиестезичен детектор, вълномер и махало. Друго перо на радиестезията, което е много важно за човешкия живот и човек да се научи да си помага сам, това е радиестезията при храни и напитки. Моите обучени курсисти предпочитат да ядат по-здравословна храна, затова с определен свидетел, който се държи в лявата ръка. Когато пазаруват в магазина или в плод и зеленчука, те проверяват дали тази храна има изкуствени консерванти в нея и дали тя е подходяща за консумация за техния организъм. Също така, дали самата храна е прясна и е подходяща да бъде консумирана. Ако желаете да се докоснете по-отблизо до радиестезията, да се научите как да си помагате сами, можете да видите моя телефон, който се намира под видеото, и да се запишете за лично обучение или онлайн. Желая ви успех! До нови срещи!